Здравейте, скъпи приятели! Отдавна не сме се виждали. Днеска реших така да се покажа малко. Днеска предизвикателството е лимони, чесън и люти чушки. Явно не знам как ще е. Еми, да почваме. Киселичко е. Доста е късло. Последния резан лимон. Сега ми даваме чесънчето. Село люто предизвикателство. Че съм чето свърши, остана много люди чушки, много люди. О, мамо! Много добро. Благодаря ви, скъпи приятели. Надявам се, че ви е харесало. Очаквайте нови предизвикателства. Абонирайте се на канала ми в YouTube. До скоро!